Никога не съм предполагала, че съм имала проблеми с кожата си. Сериозно, не съм от хората с дълбоки бръчки. Нямала съм акне и не съм изглеждала зле. Но един ден видях снимка на лицето си отстрани и не беше нищо драстично. Просто лицето ми изглеждаше някакси по-уморено, по-отпуснато. Все едно не беше в най-добрата си форма. Първата ми мисъл не беше бръчки. Тогава за първи път се разрових в интернет и открих нещо ново. Кожата не е просто кожа. Под нея има и мускули. И като тялото, ако не го движиш, то губи форма. И същото се случва и с лицето. Аз не искам да си слагам ботокс, не искам и поредния крем, който обещава всичко. Така попаднах на FaceLab. Това е 21-дневна програма, която е базирана на реална логика. Упражнения за конкретни лицеви мускули и работа с фасцията и кръвообращението. Започнах много спокойно, около 5-10 минути на ден, без никакви очаквания. И това, което забелязах, не беше вау, това е ново лице. Беше, че то изглеждаше по-събрано, по-ново и по-будно. Ако и ти усещаш, че кожата ти не е зле, но не изглежда и на 100% от потенциала си, това е точно за такива хора. FaceLab не е крем и не е процедура. Това е рутина. Ако ти е интересно, можеш да я видиш в сайта им. Линкът е долу.